любя твоите страдания, твоите страсти и тегла, твоите възпоминания, твоята светла пътнина. Дето аз и да трая, за теб мисля и горя, в теб родих си и желая в теб свободен да умра. До Негово Светейшество Данаил I, патриарх български и митрополит Софийски. Господа председателите на парламентарните групи в Народното събрание, господин Румен Радев, президент на Република България, господин Найден Тодоров, служебен министър на културата на Република България, господин Васил Василев, директор на Народния театър, господин Джон Малкович, режисьор, София, 7 ноември 2024 година. Искане. Относно предприемане на действия и получаване на съдействие за прекратяване на антибългарската пиеса «Оръжията и човекът», поставена в Народния театър. Ваше Светейшество, уважаеми дами и господа, господин президент Радев, на 7 ноември е планирана премиерата на пиесата «Оръжията и човекът» на Бърнард Шоу под режисурата на господин Джордж Малкович и актьори от трупата на Народния ни театър. Постановката ще има дозина представления в настоящия театрален сезон. За нас това представлява акт на незачитане и унижение за България, за българския народ и за свидните жертви от двете страни по време на сръбско-българската война от 1885 година. Многократно свалената от сцена и отсвирквана от български студенти пиеса «Оръжията и човекът» на Бърнард Шоу от далечната 1894 година усмива подвига на българите при Сливница, изкарва войниците ни пияници и страхливци, а народът ни варварски, неграмотен, прост и некъпан. Храбреците, които защитиха Обединеното отечество, в пиесата обличат костюмите на смехотворни персонажи, а подвигът им е обърнат в комедия. Тази комедия идва в България, поставена в народния ни, издържащият се с наши пари театър, и за подигравките към народа и славната ни армия се очаква българската публика да ръкопляска. През 1903 година комедията е забранена във Виенския Бург театър заради кървавия прогром на Илинденското въстание. През 1921 година наши студенти освиркват комедията в Берлин и Виена. Позор! Позор, скандират оскърбените! В Берлин спектакълът временно е прекратен, а във Виена е свален от репертуара. Не можем да приемем, че на 7 ноември, денят на победата при Сливница, на 8 ноември, денят на западните покрайнини, и на 27 ноември, датата на подписване на срамния и позорен Ньойски диктат, в София ще се играе пиеса, усмиваща, омаловажаваща и принизяваща ролята на българския войник, който е гинал без страх за целокупността и обединението на българската нация и на майка България. Прилагаме точни цитати от пиесата, взети от българското издание, което по недвусмислен начин показват и доказват как срещу България, нейната армия и нейния народ се хвърлят гнусни клевети и лъжи. Цитирам. Сергиус. Швейцарската цивилизация се грижи за българската варварщина. Райна. Знаете ли какво е библиотека? Мъжът. Библиотека? Стая пълна с книги. Райна. Да, ние имаме такава. Единствената в България. Малко по-късно Шоу описва библиотеката. Съоръжението се състои от една полица, на която са наредени разръфани книги, облечени в стара хартия с петна от кафе. Петков. Как си, скъпа? Катерина, жена му. О, обичайните възпаления на гърлото, нищо друго. Петков. Убедено. Защото си миеш врата всеки ден. Колко пъти да ти казвам? Катерина. Глупости, Пол. Петков. Пие кафе и пуши цигара. Не са на добро тези нови обичаи. Всичкото това миене не е добро за здравето, не е природно. Имаше един англичанин в Филипополис, който се миеше със студена вода всяка сутрин, като станеше. Отвратително. Всичко това идва от англичаните. Климатът им ги мърси толкова много, че постоянно се мият. Виж баща ми, цял живот не се е къпал и живя до 98. Най-здравия човек в България. Не ми е дърт да се умия веднъж седмично за пред хората, но всеки ден си е направо смешно. Катерина. Още си варварен по душа, Пол.
Надявам се, държал си се прилично пред руските офицери. Петков, постарах се колкото можах. Не забравих да им кажа, че имаме библиотека. Катерина, ох, ама не им каза, че имаме електрически звънец с нея. Накарах ги да ги опоставят. Какво е електрически звънец? Катерина, натискаш едно копче, което издрънчава, и Никола тук-так си идва. Петков, що не му извикаш? Катерина, цивилизованите хора никога не викат слугата. Това го научих, докато те нямаше. Петков, добре, чакай да ти кажа и аз какво научих. Цивилизованите хора не си простират прането на видимо място, така че би било добре всичко това да го преместиш. Бънчли. Каква армия? Правят уради от черешови дървета, а офицерите пращат жените си да всяват дисциплина. Сергиус. Имам един английски бултериер, който има кураж, колкото цялата българска нация и руската зад гърба й. Лука. Войниците искат да го търсят, те са толкова диви, пияни и бесни. Райна. Българите с истинско добро положение си мият ръцете почти всеки ден. Бънчли. Не ми говори за България, вие не знаете какво е битка. Райна. Чудех се да не би всичките му героични качества и воинството му да не се окажат просто въображение, когато влезе в истинска битка. Имах неприятен страх, че той може би ще бъде лоша фигура там до всички тези умни руски офицери. Сергиус, спечелих битката по грешния начин, докато нашите достойни руски генерали я губиха по правилния. Райна, има ли много швейцарски офицери в сръбската армия? Петков, не, всички са австрийци, които, както всички наши офицери, са руснаци. Катерина, той се противопостави на нашите руски командири, действа без заповед. Тази пиеса се нарича комедия, но тя е написана върху една трагедия. Трагедия за два многовековни европейски народа, сръбския и българския. Публиката все още сега оценява творбата според нейния български превод. Университетското издание оценява я като слаба творба. Не заради обидния сарказъм към българския народ и христолюбивото му воинство. Не заради сравнението на българската нация с ирландско куче. Не заради странните ирландски поговорки за водата във ваната, неприложими за българския менталитет, дори на шега. Не. Всичко това ще преживем, макар с равнодушие и тъга. Оценяваме я ниско заради историческите лъжи, които тиражира пред театралната публика и които наистина докосват чувството ни за памет и за справедливост. Припомняме и още. Именно по време на сръбско-българската война за първи път на Балканите се прилага Женевската конвенция, като българското правителство съдейства за размяната на военнопленници, организира превързочни пунктове за ранените и улеснява свободното преминаване на хуманитарна помощ. Сякаш тази пиеса се говори за някакъв друг народ. Защо трябва да приемаме такава лъжа спрямо гордата ни история? По това време в България съществува и работи Българския червен кръст, а България 19-та в света член на Световния комитет на Червения кръст и Червения полумесец. Не можем да приемем неверните квалификации и внушения за българската армия и народ за форма на изкуство или за форма на артистична провокация. Не можем да приемем позорните твърдения като форма на ирония, гротеска или пародия, тъй като те са абсолютно неверни и не могат да имат валидност или ефект с оглед на истината. А истината и историческите факти са следните. Националната библиотека на България, макар и с огромно закъснение заради петвековното турско робство, е отворена само година след освобождението, през 1879 година. Исторически факт е, че в сръбско-българската война руски офицери не е имало, тъй като те са изтеглени броени дни след съединението от територията на България по нареждане на руския цар Александър III.